Здравейте, аз съм Юлия и днес ще ви покажа как от шепосезонни зеленчуци се ражда нещо толкова вкусно, че изчезва още докато е топ. Запечен патладжан с домати и ароматен сос. Патладжанът, както винаги, предварително е обцеден с сол, после заедно с домати ги нареждам в тавичка, а най-ароматното в ястието е сосът. Доматен сос, доматено и пиперено пюре, приправки и леко запържен лук с чесън. Пече се бавно, а уха е на вакансия и на домашно. Ако рецептата ви е харесала, оставете коментар. Ще се радвам да споделите и да ме последвате. Благодаря ви, че сте тук. Може да се сервира самостоятелно с лъжица кисело мляко или като гарнитура към риба, месо, плочка сирене. Рецепта и начин на приготвяне ще намерите в YouTube Simply Юлия. Ако сте фенове на такива бързи вкусни идеи, оставете в коментар още Юлия.